Здравейте отново. Няма да ви изненадам, ако ви кажа, че трети ни гост тази вечер е кандидатът за кмет от Единни за промяна, единствената жена кмет на тези избори, госпожа Росица Кирова. Това беше лапсус с кмета, защото съм жена кандидат. Още не съм кметови. Аз е кандидатка, така. Добре. А може и да е пожелание. Как ви на концерт? На Василия. Концертът беше невероятен. Васко ме чака да вечеряме, затова ще се опитам да бъда бърза и се извинявам на всички зрители. Ще бъда бърза и много ясна, защото имам много неща да ви кажа. Нямаме време, а всичко е важно. Добре, аз ще вървя по сценария, пък... Аз ще го наруша, както винаги. Вие ще си го решавате, както винаги. И така, откъде тръгна, каква беше в началото и в какво се превърна на финала пред изборната кампания във Видин? Откъде тръгна? Кампанията ни започва от докосването до душите и сърцата на всички видинчани. И това беше основната цел на нашата кампания всъщност. Започна от вярата, че можем и заслужаваме да живеем по-добре, да направим нещо хубаво за Видин, да преобразим града си. Започнахме от Колодрума. Преобразихме там пространството. Опитахме се да събереме много хора, които да направят нещо хубаво за града. Опитахме се да оставим нещо след себе си и след кампанията. Докъде стигна? До тази вечер, когато Васил Найденов пя за видинчани. Пя с много любов и се раздаваше невероятно. И до момента, в който той съвсем убедено каза: да, вие наистина сте различни, има нещо. Не съм виждал такива хора. Ние му показахме, че Видин може да бъде различен, че хората във Видин заслужават повече, че могат много повече от това, което са му начертали нашите партийни централи. И онези политици, които ни мачкаха дълги години и ни завряха в миша дупка, както се казва. Време е да покажем, че Видин може да бъде различен. Кампанията ни беше такава, каквито сме самите ние. На моменти емоционална, експлозивна, често пъти без особена режисура, обаче беше изключително искрена. И мисля, че тя дойде до своя логичен финал. Единствената кампания, в която пяха най-много и танцуваха най-много видинчани за видинчани. Независимо от това, че някой се опитва да я нарича скъпа, в най-пропадналия и беден регион в Европа. Нима? Възможно ли е да управляваш тази държава и този регион толкова години и да излезеш публично пред всички и да кажеш, че е най-пропадналият и беден регион в Европа? Това е невероятна, между другото, оценка за собствената им работа на същите тези господа. И още нещо. Кампанията ни беше такава, направена с наши приятели, от нас самите. Платихме си за нея от джоба. От парите, на които сме си платили данъците. Не направихме кампания с държавната субсидия на най-голямата партия подред. Не докарахме тирове и не минахме върху централната градска част и площадата да трябва да го ремонтирахме после. Не поканихме групи, танцови състави и каквито и да е други с държавни пари. Не направихме и кампания с общински средства. И не ни лепиха плакати общинската бригада, дето имам и видеоматериал за това как лепат на един бивш кмет плакатите на Видин. Ние си лепихме плакатите сами. Всички винили, които опънахме, всички билбордове, които си опънахме в тази кампания, освен заплащането за изработка, бяха опънати на места, където живеят наши приятели и самишленици. Всяка една фасада от къщата с куклите до сградата на Минерал Сувенир е собственост на наши приятели, които искат Видин да се промени. Нищо скъпо нямаше в това. Не платихме уния левове, които ни искаха за билбордове, затова и билбордове нямаме в кампанията. Залепихме си плакатите зад витрините на магазинчета, на аптеки, на фризьорски салончета или там, където има сгради на наши приятели по една единствена причина. Искаме да направим интелигентна кампания, да не отсапотим с плакати целия град, да не налепим стълбовете в централната градска част с някакви червени петна, зелени или пембени, все едно. Грозно е. А знаете ли какво си помислих? Защо трябва да цапаме града, нали ще го чистиме после? Защо никой не мисли за това, което следва после? Та нашата кампания беше замислена. Ние мислихме какво ще направим след това. Режисирахме и си изцяло сами, с собствени средства и собствени ресурси и с това, което наистина можем, и дадохме всичко в нея. Така както ще продължаваме да го даваме и за напред на видинчани. Добре, а за кампанията като цяло, не само вашата,
Ще си кампанията като цяло беше пълна с много мърсоти, слухове. Докъде стигна? Ами докъде? Наричаха ни мафиоти. Ама не можах да разбера, аз ли съм мафиотката? Защото ми е много интересно. Като каже някой на майка на 2 деца, че е мафиотка или на някоя жена, това означава, че голям пиклю и много го е страх. Ама не е ясно от какво. Наричаха ни борци, мутри, самбисти, каратисти. Да, има и самбисти и каратисти в нашия екип. И футболисти. И футболисти или има. котлет. Така, но са хора с висше образование, доказали, че могат да правят нещо в живота си, за разлика от един куп други държавни служители, които винаги са били назначавани от някой на работа и не са изкарали 50 стотинки сами в живота си. Да, такава ни е листата. Ако някой някога е имал и искал да каже нещо лошо за мен или за хората около нас, винаги сме били на среща, за да го чуем, за да го погледнем в очите. Не ни погледна никой в очите. Отказаха дебати. Дори една велика партийна централа каза, че няма да легитимира една жена. И господа опоненти, забравяте, че вашите майки не са мъже. Жени са. Малко е срамно някой да се държи така сексистки в 21 век. Да, жена съм и аз не се притеснявам от това. И понякога съм слаба и също не се притеснявам да поискам помощ. И аз ще я поискам от видинчани. А какви още мръсни игри? Очаквате ли в оставащите 2 дни и по-конкретно в самия изборен ден? Ако трябва да бъда честна, не очаквам мръсни игри, защото не смятам да играя мръсно. Но ще ми се случат много такива неща, защото ми е ясен почерка на опонентите. Всъщност аз очаквам да се опитат да направят най-лошото нещо за Видин. Да подменят вота на видинчани. И ще се опитат. Поради няколко причини и сега ще ви цитирам факти, за които искам да си поговорим внимателно. Първо, не зная дали е ясно някому, но документите от края на изборния ден се съхраняват в общината по закон. Такива са правилата. Там в една стаичка се затварят всички чували, където са бюлетините и тези сложени в пликове протоколи, след като са нанесени в Общинската избирателна комисия. При условие, че има някакво съмнение за фалшификация на вота или за някаква подмяна, отново се отварят чувалите и се брои. Чудесно! Стаичката се намира зад бюрото на председателя на Общинския съвет, зад едно платно. Ключ от нея естествено има господин Дилов, господин Пламен Трифонов, сигурно и господин Гергов и е напълно възможно господин Орлин Василев. Всъщност не е възможно, а Орлин Василев има ключ от там и то защото с една заповед, която е номер 958 от 21.10.2015 година, т.е. от вчера, той е назначен за какъв? Контрол по изпълнението на заповедта възлагам на Орлин Василев, секретар на община Видин. Този другар явно е сметнал, че не е нужно да си взема отпуск, а е кандидат за общински съветник. А какво казва тази заповед? Това е комисията по приемането на изборните книжа и материали от изборите за общински съветници и кметове. Те ще приемат бюлетините и печатите. И забележете, тези печати ще се използват за втория тур. Много ми е интересно какво ще си подпечатат през това време с тях. И в тази комисия на първо място е един другар Мирослав Марковски, който е в листата на господин или другар Орлин Василев. Както и Владимир Дичев, чиято съпруга е в същата тази листа. Няма да изброявам останалите. Те наистина са без значение. Давате ли си сметка, че коментирах всичко това с преждеговорящите, както с господин Борислав Василев, така и с хората, които влязоха тук преди мен? И те възмутено казаха, че е невъзможно и ще го споменат. Но им беше скъпо ефирното време да говорят за това. Явно е маловажен проблема. И същият този господин Орлин Василев, който е в една листа и е кандидат за общински съветник, ще гарантира опазването на изборните документи, книжа и печати. Кажете ми как е възможно това нещо. Попитах в ОИК, ние питахме веднага като разбрахме и ни казаха, че тях това не ги интересува. Това е било задължение на общината. Кое е общината във Видин? Високата сграда с мръсните фасади ли? Това ли е общината? Кое е общината във Видин? Някой, физическо лице, някой ще поеме отговорност, някой служител. Възможно ли е този служител да е секретарят на общината, който е в листа и играе с Пламен Трифонов и с Герго Гергов? И нормално ли намирате кмета крадец да пази тръжните ни документи? Извинете, изборните ни документи. И председателя, следващия въпрос, моля, да има ключ от стаичката, къде че седат чувалите с бюлетините. И продължавам натам. Човекът Орлин Василев със следваща заповед, пак от 21.10.
е определен за изпълнението на заповедта, която казва помещение, находящо се еди къде си, където ще съхраняват документите. Той отговаря за помещението, за приемането на книжата и запечатването на помещението. Човек, който има пряк интерес от изборния резултат и резултата иска да е различен от това, което ще изберат гражданите. Повярвайте ми. И още нещо. Транспортна схема, определена с заповед от 21.959. И какво казва транспортната схема? В града ще използваме общинските училищни автобуси, за да пренасиме бюлетините, а по селата ще използваме леки автомобили. На мен определено не ми е ясно по какъв начин са ги определили, но дори и това не е важно. Интересно е защо в Дунавци, някъде си го записах, за да не губя време на зрителите, в Дунавци, в секция 123 е определен един автобус. В секция 122 е определен втори автобус. Една секция е. А забележете, за Синаговци и Търняне Volkswagen Polo за 2 секции. И понеже документите трябва да се придружават от председател, секретар и член на комисията, в един Volkswagen Polo аз не виждам как плюс шофьора ще се поберат 7 човека. Явно няколко ще останат. Какво ще се случи при пренасенето на тези документи, никой не знае. По пътя. По пътя. И това всъщност е ролята на моите съграждани. Дайте да си опазиме вода. Стига са ни правили на маймуни. Видим, няма време за губене. Аз не знам, ако тези хора искат да ни разиграват, всички сигурно ще успеят. Кой обаче им помага? Къде ще се съхраняват печатите, знаете ли? Ще се съхраняват от същия този господин Орлин Василев, който е в същата тази листа, предложена от господин следващия въпрос моля, и който явно е тандем с господин аз съм невинен, обаче имам повдигнати обвинения. И те ще съхраняват печатите от първия тур до втория тур, защото били същите печати. Представете ли си за какво става въпрос? Аз не знам един зрител да ми каже подписвал ли се е някога и подпечатвал ли е празен лист. Това е едно си подпише смъртното наказание. Ние това правиме, даваме им печатите и ги оставяме. Аз искам друг проблем. Полицията ще охранява сградата на общината. Няджиба ще отиде на XY общински съветник от поредната листа, жена му до тоалетната или сина му и ще се скрие в една тоалетна и през нощта с 2 ключа ще влезе в стаичката с документите за избора. Какво се случва тогава? Той може да подмени всичко, може да ги разбърка, може просто да ги подпали, за да касира изборите и ентусиазма и желанието на видинчани да угасне. Защото аз имам сериозни съмнения, че някой ще се опита да касира изборите, тъй като предварителните проучвания им сочат, че ще ги загубят. И още нещо. Не е морално. Обаче ако търсиме закон, сигурно не е незаконно Орлин Василев да си е на работа. Само дето е забравил, че той работи човека, който контролира ЕСГРОНа, списъците. Той проверява списъците за изборния ден. Той ги съхранява. Той съхранява документите. Той и компания, сигурно. Аз лично това не го наричам мръснишка игра. Това го наричам арогантност и наглост. Някой е решил, че е над всички. И някой друг му помага, защото сам не би го направил. Някой, който управлява, е решил да си затвори очите, защото е в съглашение с някого. Аз лично призовавам видинчани да спрем това нещо. Иначе ще продължим да си живееме както до сега. Още по-лошо. Ще става по-зле. Защото Видин върви надолу. И не ударим ли спирачката, нищо няма да се оправи. Добре, това за всичкото, което го говорите... Има още много други неща за фалшификации, които очаквам. Ще продължите. Всичко се вмества в 3 определения прилагателни. Контролиран, купен и манипулиран вод. Не се вмества там. Не се... Контролираният вод е когато партийният ръководител ти каже зачеркни номер точно Хикс, това, за който не споменахте. а пък ми служи на мене преференция на номер 3, аз така ще знам дали си гласувал за листа за нашия кандидат за кмет. Има ли механизми за противопоставяне? Има, разбира се. Кои са те? Има механизми. Като начало аз ще ви кажа ние какво прилагаме. И ако съм прекъснал, продължете. Да, ще продължа. Това. Първо искам да кажа нещо за самите машинации и манипулации, които могат да направят в изборния ден. Говорено е на хора, че ще се влиза и в един автомобил ще им дават мобилен телефон. Влизаш вътре, снимаш си вота, излизаш, качваш се в автомобила, получаваш си 50 лева, изтриват ти снимката и го подават на следващия. Докажи де. Нали, да, казва, че снимания вод е невалиден, но кой ще го обяви за невалиден? Как ще разберат? Ето го първият вариант. Има хора, които се готвят и това да правят. И те са пак някак си свързани с онова пространство.
Не искам да хвърлям ненужни обвинения, въпреки че имам конкретика, нали? Така, кметските наместници по селата събирали на бабите личните карти и им обяснявали за кого да гласуват. Кметските наместници. Щом като имам обаждане на моя близка, на която майка й казала, бе, знаеш ли, ние искаме да гласуваме за онази жена, обаче еди кой си ни каза така и това му казала еди кой си. Няма да цитирам имена, защото ще стане грозно, запазила съм си ги тези неща. Преди няколко дена телефона ми извън студиото, получих СМС, на който служител от общината ми писа, Роси, попита дали някой е събирал подписка за гласуване за Герго. Събирали са го Мирослав, как му беше името, някой си там, същия този, който е в комисията, и Иляна Василева. Същата тази Иляна Василева, чието Чичо или Вуйчо преди няколко дена в едно от вашите предизборни студия, като не знам какъв е на синдикатите или на нещо, или на подкрепа. Не бъркате. Даде пресконференция във Видин, ако става въпрос за професор Кръстю Петков. Същия този професор Кръстю Петков, който даде пресконференция колко икономически гений е Герго и как ни е направил процъфтяващ регион. Неговата племеница работи в общината, тя заедно с този Мирослав са събирали подписката. Аз помолих няколко от служителите, ако могат да ми ги снимат, и това имам. За всеки случай. Само, че на кого ще помогне, ако утре ни фалшифицират вота? И сега да ви кажа как да ги предотвратиме тези неща. Като начало, дайте да покажем на тези хора, че повече не искаме да се случват нещата по този начин. И на всички онези, които ни управляват от доста години, докараха ни до просешка тояга и направиха Видин най-бедният регион в Европа. Някъде може би се леят магистрали, но не към Видин. Може би са прекрасни, преди малко ви чух, че говорите за Струма. Но искам да ви пожелая да направите едно пътуване Видин-София. Васко каза, че са спукали 3 гуми на идване, той затова и леко закъсня за концерта. И каза, че такъв път не са минавали до сега. Засилиха се и бяха тръгнали да излизат от паркинга на спортната зала и попаднаха в една дупка, в която колата им потъна. И момчето, което мен ме вози, моят служител, каза, леле, Боже, пътя не знаят ли, че са във Видин. Та същите тези хора, които ни управляват по този начин, имат претенциите да управляват отново. С цялата държавна власт, която имаха до момента. Нека да имат малко доблест да отстъпят. Знам, че трудно се пуска власт. Особено когато нямаш нищо и искаш да заработиш докато си там. И за мен това е страшен порок в момента. И е възмутително. И още нещо. Как ще го предотвратиме? Аз ще се обърна към своите съграждани. Подкрепете ме. Подкрепете Видин. Първо излезте да гласувате всички. Независимо от това дали харесвате Единни за промяна или не. Ако не харесвате номер 11, гласувайте с номер 111. Изберете си номер, който вие искате. Но гласувайте. Като начало. И призовавам гражданите в този неделен ден, нека да отидем на изборите като на състезание. И пред всяка една секция да има по 11 граждани, на които не съм виждала никога, които искат Видин да се промени и които искат да не се позволяват това да се случва там. В секцията, в която гласувате, останете. Погледнете в очите онези хора в секционните комисии. Те са изключително важни и са наши съграждани. Независимо от това, кой партиец ги е натиснал. Те са отговорни да опазят нашия вод, вота на Видин. Ако Видин избере различно, ще се развива така, както е избрал. Но ще бъде малко нечестно да ни подменят вота в последния момент, не мислите ли? Не малко. Ще бъде. Затова няма да го допуснем. Ние сме взели своите мерки, направили сме каквото е необходимо. Аз все още не доумявам тази транспортна схема. Аз не разбирам защо бюлетините от селата ще се карат от по 2 секции с един автомобил, т.е. няма да могат да се поберат хората от комисиите, а защо из града ще бръмчат автобуси? Дайте ми най-малкото логично обяснение, за което се сещате. Аз не мога да сетя за такова. Нещо се готви, свързано с селата. Нещо ще се опитат да направят. И ние няма да спиме. Ние можем и да не спиме, можем и да спиме, нали така? Ние лично няма да спим от Единни за промяна. Имате ли нещо да добавите за видинските избиратели като предупреждение, като призив, с който да приключим? Ами аз първо искам да кажа нещо. Безкрайно много ме възмущава наглостта и арогантността на онези, които ни докараха до това състояние и които се опитват да се направят на невинни. Онези, които ни говорят за новите лица и новите муцуни, или които ни говорят за това как не им стига времето да ни досъсипят и да ограбят. Стига вече. Изключително много ме възмущава и това, че някои използват държавната позиция, която заема.
и служебните си връзки, за да се хвали, че може да помогне на Видин. Само дето забравя да обясни как е напуснал работа, защо е напуснал, какво се е случило в този момент от живота му, по каква причина са го поканили да напусне полицията и всичко останало. И да покаже едно нещо, с което е добър управленец. Искам да чуя. Поканих на дебат останалите опоненти. И от една партийна централа някой каза, че няма да легитимира една жена. Дълбоко ме възмути това нещо. И знаете ли кое ме възмущава най-много? Възмущава ме най-много безобразието и искрената глупост на някой, който си позволява просто да си почеше егото, да разбие гласовете на видинчани, да може после пак да спечели някой партийно обвързан, защото вижте, ние не се лъжеме, 11 кандидата сме. Най-голяма полза от това да има разбит вод и да има ниска активност има най-голямата политическа партия. Каквото и да ви говорят. И според мен най-голямата политическа партия се е погрижила да разбие вота на видинчани. И тя печели от това служебно. Така играят партиите. Не е честна играта. Затова не искам да правим нищо партийно във Видин от тук нататък. Искам да го правиме заедно, да се събираме, да си говориме, да го обсъждаме. Днес на една среща, на която бях, аз още се срещам с хора. Нищо, че вече всичко е свършило. Хората се решили за кого да гласуват. Но аз съм длъжна не само да ги чуя, да ги разбера, да видя какво мислят. Знаете ли какво ми каза една браншова организация днес? Че един от моите опоненти, те се срещали с всички естествено, защото явно са достатъчно големи и важни за изборите, един от моите опоненти е казал, че ако Росица стане кмет, ще подаде оставката и ще напусне. Някъде си областна управа май. Ева, и къде ще отиде? Какво ще работи? Защото на мен няма ми се налага да напускам, ако не стана кмет. Аз ще остана пак там драгажния. Ще си излизам на разходка с детето, ще си вода кученцето, ще имам същите приятели, тия страхотни момчета и този екип, който има около мен. Тези невероятни жени, които се раздадоха, тези момичета, които направиха всичко, за да стане кампанията. Те ще останат с мен дълго. И с тях ще правим чудеса. Искам да ги направим заедно за Видин. И да ги направим всички заедно. Всички, които ще гласуват в този ден. И аз съм убедена, че на Видин му е писнало да е на опашката. И нашите съграждани ще направят така, че да стане ясно, че можем повече. Не сме лош човешки материал. Не е лошият човешки материал във Видин. Просто нямахме късмет. Попаднахме на хора, които имаха други интереси. Дайте да им покажем, че можем. И ще го направим заедно на 25-ти с бюлетина номер 11. И не забравяйте, по 11 човека пред секция, които са наши симпатизанти и съмишленици. Ще си опазим вота. Високата избирателна активност може ли да помете? Може, разбира се. Високата избирателна активност, събуждането на онези, които до сега не са гласували, това ще спаси Видин. Благодаря за този разговор. Ще се видим ли утре вечер отново в последното за кампанията пред изборността? После няма да идвам не един месец, няколко месеца в телевизия Видин. Ще се видим и утре вечер отново. Добре. Благодаря ви. И аз благодаря. Уважаеми зрители, това беше предпоследното предизборно студио. Утре ще бъде последното преди вод. А какво ще се случи в събота и в неделя, ще ви кажа утре вечер. И така, уважаеми зрители, това беше поредното предизборно студио. Видеозапис на този разговор ще бъде излъчен утре в 44parallel.com. А утре в петък, казвам отново, 21:15, последното за тази кампания предизборно студио на телевизия Видин. Пожелавам ви лека и спокойна вечер.